Вече така ли вика центнер? О, ако се падне вика някаква такава... Ще има сме посилени и двамата, вика и аз и тя, нали, с тия кокли. Аз от начало не го слушам. Тия кокли, като не гледаш. Ще има, вика, да се бучкаме. Една чума заминава за Франция, за Париж и се обажда по телефона на мъжа си. Скъпи, какво да те донеса от Франция? И он вика. Какво ще да ми донесеш? Лекарство има за всичко. Как? Майко. Ой, къде изпращава жена си на почивка? Те са неколко. На гарата ги изпраща на почивка. Обаче в последния момент човека, влака вече тръгва и той се среща в последния момент да й каже ей, да не се ебеш. И она вика, И той да не се ебеш, бе! Ама той върви и приказва. И да не се ебеш, и дум съм бълкнал един стълб и вика, еби се да теба, майката да теба. И она вика, добре. 3 метра го не е чула, вика, Обаче майката тресна, вика, еби се да теба, майка. Она вика, добре. Вика, мъжи, отиваме на почивка разделено. Няма да, ти отиваш в Варна, аз отивам в Бургас. Обаче искаме, като се прибереме в София, да ми кажеш всичко. И аз ще кажа всичко. И оня прибрали се. Казвай са, какво беше? Ама, миличка, кажи ми ти. Кажи ми ти, бре, аз после ще кажа. И ми стисках 10 дена, вече дойде една и... Изневерих ти един път. Миличко, и аз ти изневерих един път. С кого, ама? Ми вика се с оркестъра Стояна Цигулчи. Колко ти Стояна гайди? Мати оркестъра.